Ще играя Евро 2024, но има едно голямо но. Винаги съм искал да ви давам най-добрия, най-интересния контент и поради тази причина ще го направим по малко по-различен начин. Разбрали сте от заглавието, ще контролирам само един играч, Кристиано Роналдо. А спрямо вашия интерес ще преценя дали да изиграя цялото европейско първенство или не, така че ако искате да продължим, палци нагоре, при 1000 харесвания директно получавате следващия епизод и също така напишете в коментарите какво мислите, дали ви харесва тази идея да играя само с един играч, а не с целия отбор. Преди да започнем, само ви напомням, че имате последен шанс за участие в уникалния giveaway, който продължава в Instagram. Утре ще изтегля победителя. Виждате в момента на вашата екрана и цъкате на този пост. Супер лесно е, стъпките се изпълняват буквално за няколко секунди. И да, както казах, утре ще изтегля големия победител. Успех на всички. Ако търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първия линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкнете. Момчета и момичета, след като за пореден път сте видяли само някои от уникалните оферти в G2A, разбира се, от първия линк в описанието можете да разгледате абсолютно всичко. Сега се насочваме към играта и тази нова опция, която са добавили от EA и която супер много ми харесва. Хайпнат съм, виждате, можем да играем с един играч. Вече ви споменах, че това ще бъде Кристиано Роналдо. На екраните виждаме Лео, между другото. Ако следите стримовете, знаете, че от така по-младите играчи той ми е любимец. Но сега, разбира се, няма как да не сме с големия Кристиано Роналдо, който прави последно европейско първенство. Айде да започваме. Виждаме групите, естествено Португалия с Грузия, Турция, Чехия. С наближаването на европейското първенство, естествено хайп се засилва. И я напишете в коментарите първо за кой отбор сте и второ кой е реално мислите, че ще спечели. Нямам търпение, айде да започваме. Ето го и Кристиано Роналдо. Много ми е странно да огледам 86 рейтинг, като съм свикнал ли предишни години винаги да е 90+, но това е положение. Първият епизод ще изиграя само мача срещу Чехия и пак казвам, спрямо вашия интерес ще преценя дали да продължавам, ще оставя целия матч, няма да режа нищо, вече за следващия, ако видя голям интерес, ще изиграя естествено оставащите два мача от групова фаза, дори е възможно да продължим напред към 8 на финалите да изиграя и този матч, така че очакваме в коментарите, трябва ли да изиграя цялото европейско първенство. А сега направо да започваме, виждаме титулярите, Роналдо естествено е в стартовата 11-ка на Португалия, но странното е, че не е капитан, нямам идея защо, зад него са Ляо по лявото крило, Хорта по дясното, Фернандеш и Сила в центъра, Палиния като капитан, пак казвам супер, супер странно, Мендеш, Перейра, Диас, Кансело и Коста на вратата. Всичко е готово за началото на този сблъсък. Виждате Legendary, 5 минути съм направил по времената. Трябва ли и това да променя? Отново ви очаквам в коментарите с доста въпроси. Айде да започваме, хайпа е много голям. Странното е, че не видях нови анимации преди началото на матча, но няма значение. Важното е какво ще случи сега. Начало, уважаеми зрители. Както виждате, това е много яко. Само с един играч. И да видим какво ще се случи. Естествено, камерата от мечтата на Чакарини. От Чакарини Джуниор, това дали няма да е още в началото? Е, червен картон? Не. Тук, разбира се, няма да има даже и жълт. Но мисля, че срещу Чехия сме, меко казано, длъжни да започнем с победа. Естествено, не ги подценяваме. Корав отбор са чехите. Хложек с топката. Кристиано Роналдо на тези години. Представете си да поведе Португалия към още една европейска титла. Това ще бъде много-много яко да видим тази анимация, как вдига трофея. Но сега чехите са по-активни в началото. Додера ще центрира ли, прави го. Там обаче Данило се намесва. Вижте къде се е върнал ветерана Кристиано Роналдо. Орта сега. Орта задържа топката. Паса е за Бернардо Силва. Той превръща за Кансело. Какво ще измисли сега? Десния бек. Паса е за седмицата. Кристиано Роналдо веднага двама около него. Роналдо търси Орта. Тази атака на Португалия изглежда обещаващо. До тази намеса на черни. Сега пък атака по дясното крило за чехите, които така успокояват малко нещата. Естествено, те ще се радват според мен и на Хикс. Добре владеят до момента. До тази грешка. Сега шанс за контратака. Орта ще търси Кристиано Роналдо. Има ли силите на тези години да се надбягва с защитниците на Чехия в случая? Централният защитник на символичните гости се намеси. Добре, матч се играе на Leipzig Stadium. Разбира се, препълнен е стадиона в Германия. Черни. Добра намеса на Данило. Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш търси Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо с изумително подаване за Рафа Леао. Рафа Леао продължава. Трябва да намери още един път, може би, Кристиано. Кристиано в наказателното поле на Чехия. Ай. Това беше наистина голяма възможност. Барак сега. Не трябва да пропиляваме толкова лесно тези положения. Продължава. Атаката става все по-опасна и по-опасна. Ще се намеси ли защитник в червено и зелено. Това се случва
Но се стига до корнер за чехите. Роналдо се е върнал да помага. Центрирането сега въобще не е лошо. Точно Кристиано Роналдо обаче с страхотна намеса. И сега Бернардо Силва, мали много бързо се случват нещата. Коментатора едва смогва. Този паш ще мине ли обаче? Много го търсят с тези далечни, т.е. дълги пасове по въздух. Сега Бруно Фернандеш. Роналдо. Не. Нещо не му върви както трябва играта. Но той може да избухне във всеки един момент, както се казва. Отново ветерана. Сега по крилото връща назад Жоао Кансело, Бернардо Силва. Бернардо Силва за Палиня. Орта! Какво направи Орта? Какво беше това изпълнение? Наистина това си беше пас за вратаря на Чехия. Е, сега там ако беше Кристиано Роналдо, бъдете сигурни, финишинга щеше да е съвсем, съвсем различен. Кансело. Това сега е Данило. Нуно Мендеш. Данило. Разиграват в защита португалците, но те трябва да търсят попадение. Рафа Леао. Роналдо. Рафа Леао отново. Естествено, сега като контролирам само един играч автоматично, така си правя нещата много, много по-сложни, защото ако контролирам целият отбор, ще е изключително лесно. Орта. Орта отново връща назад Палиня. Кансело. Рубен Диеш. Много пасове за португалския национален отбор, но до този момент не са особено ефективни. Символичните домакини. Роналдо. Роналдо ще търси Рафа Леао. Този път се получава Бруно Фернандеш. Паса е за Орта. Удар. Спасяване на Стане Коваче. Тук португалците могат да съжаляват, че не откриха резултата. Ще има ли преса Роналдо? Не могат да се намесят обаче. Грешка. Бруно Фернандеш. Орта. Орта с не лошо подаване. Там обаче намеса на Холеш. Натиска на португалците се засилва. Кристиано Роналдо ще пробва ли удар? Кристиано! Топката е блокирана, бъдете сигурни, ако има дуспа, точно, щях да кажа капитана на отбора, но в този матч не е. Кристиано Роналдо ще изпълни Бернардо Силва, сега това не е ли дуспа срещу Бернардо, да? Ха, дали не е и също така спорно отсъждане на рефера, ще го обвиняват в Чехия със сигурност. Ние чакаме повторението, я да видим имаш ли действително дуспа или португалците са побутнати, каква дуспа е това? Не знам, напишете в коментарите, имаш ли, нямаш ли. Въпросът е дали в момента големия Кристиано Роналдо ще се разпише и какъв е шанса. Буквално преди малко говорих, че може да има дуспа и това се случва. Кристиано Роналдо ще открие ли резултата? Роналдо 1-0 за Португалия. Чакаме, разбира се, в момента Су ще го видим ли? Ето го. Ето го заедно с Бруно Фернандеш и Рафа Леао се присъединява към тази радост. Кристиано Роналдо повежда своите съотборници към, може би, надяваме се, титлата и от това европейско първенство. Но естествено пътя ще бъде много дълъг и ще бъде много, много сложно това да се случи, но не е невъзможно. Сега додера за Чехия. Как ще отговорят чехите е въпроса в момента. Предстои да разберем Барак. Трябва да сдържим тази преднина. Додера. Добре, грешка, Палиня. Много спорна дуспа, меко казано, беше отсъдена за португалците. И ще има много-много протести от чехите, но той да има и да няма, нищо не може да се промени. Палиня, Роналдо, Кристиано Роналдо сега има пространство, решава да върне и мисля, че това беше много грешно решение. Може би си мислеше, че няма да надбяга централния защитник на Чехия, а това вероятно щеше да се случи. Палиня, Данило, може би наблюдаваме последната атака за първото полувреме. Мендеш, Палиня, силна Португалия бих казал, владеят така, контролират топката, но втори гол ще поуспокои доста нещата. Рафа Леао, трябваше може би да опитаме една атака, не да чакаме последния диск сигнал за първото полувреме, но може би второто ще е още по-интересно. Начало на втората част, да видим как ще се развие този двубой. Разбира се, чакаме резултат от другия сблъсък в групата, но нас си ни интересува най-много нашия отбор. Бием ли всеки, въобще няма да ни интересуват реално резултатите на другите отбори. Сега атака за чехите. Пасовете са много добри. Те започнаха и първото полувреме малко по-активно, но това нищо не означава. Само че тази атака става все по-опасна, тук да няма дуспа и за тях. Съдята да тръгне да компенсира. За момента това не се случва. Роналдо. Роналдо не може да играе с кожното кълбо. Сега тук се опитат да направят преса. Португалците им се получава точно Кристиано Роналдо. Помогна. Защо? Защо сега Бернардо Силва не го потърси? Мисля, че имаше коридор даже да го изведе. Шанс за чехите. Добра намеса на Данило. Нуно Мендеш. Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо с превъзходен финт.
Кристиано Роналдо продължава да владее паса сега и за Рафа Леао. Рафа Леао какво ще измисли в наказателното поле на Чехия? Трябва да намери може би Кристиано. Кристиано Роналдо! Греда! Гредата спасява чехите от втори гол и от още едно супък. Ние да видим като зрители. Пак казвам, едва смогвам като един така скромен коментатор да коментирам всичко, което се случва на терена, защото нещата се случват много-много бързо. Роналдо трябва да скача там. Докато одеве казвах как играта не му върви много, сега мога пък да кажа, че изведнъж се превръща в един от най-силните за символичните домакини. Помага и в защита, което е похвално на тези години. Не знаем как издържа. Черни. Центриране на Черни. Шанс за чехите. Коста тук така малко рисково изчака топката. Сега я насочва към дясното крило. Там е Орта. Орта се спаза Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо, ще видим ли финт от него. Да, но много лесно му отнех топката. Той пък взе, че си я върна. Роналдо търси Орта. Орта спаза за Рафа Леао. Рафа Леао, няма ли още една дуспа? Авантаж по-скоро има фал в предни позиции. Само че... сега го отсъжда. Сега го отсъжда. Доста дълъг беше този авантаж. Бъдете сигурни, Кристиано Роналдо щеше да се опита да бие. Но не се стигна до това нещо. Кристиано. Кристиано търси Рафа Леао. Тези двамата си правят каквото искат в предни позиции. Сега обаче топката е върната назад към Станек. Станек, виждаме португалците колко са изнесли напред. Търсят това второ попадение и се надяваме, че ще стигнат до него. Колко безпристрастен коментатор. Гереро. Гереро спаза Кристиано Роналдо. Той ще реши всичко. Не е втора греда. Какъв кръг само гони португалската суперзвезда. Втора греда за големия Кристиано Роналдо. Няма как да не е разочарован. Сега ще има смени. Големия Пепе. Големия Пепе влиза на място на Перера. Смяна е в състава на Чехия, но тя не ни вълнува чак толкова. Дали накрая няма да съжаляваме за тези две греди? Също така имаше и още пропуски на съотборници на Кристиано Роналдо. Черни. 70-та минута. Трябва да се издържи още 20-тина. Но пак казвам, втори гол би трябвало да реши всичко в този матч и да успокои положението за португалците. Барак. Браво на Бруно Фернандеш. Страхотен. Сега паса е за Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо изчаква включването на съотборник. Паса е много добър в предни позиции. Там е Гереро. Гереро задържа топката за момента. Какво ще измисли сега? Ами, малко бави времето. Роналдо получава. В засада ли е него съотборник Бернардо Силва? В случая не. Кристиано Роналдо ще опита ли удар от тук? Кристиано! Трета греда! Какво е това? Това и да искаме да го направим. Няма да успеем, сигурен съм. Три греди за Кристиано Роналдо. Гол от дуспа. Какъв матч само за Португалия? Всякаква намеса на Пепе. Не, тук чупим всякакви рекорди по нацелване на. Щях да кажа страничния стълб. Не, той страничния го нацелихме. Мале. Пепе. Пепе за Кристиано Роналдо. Ще опита ли още един удар? Кристиано, тук няма ли фал, господин съдия? Не. 80-та минута. Представете си след 3 гърди на Кристиано, след пропуски на съотборниците му, накрая португалците да не спечелят този матч, меко казано, ще сме бесни. Шанс сега за чехите. Черни. Черни може би най-добрият им играч в този сблъсък. Най-много играе с топката. Сега Рубен Диеш със страхота намеса в защита. Мендеш. Рубен Диеш. Задържа се още кожното кълбо. Дали не трябва вече да се насочи точно към Кристиано топката? Това се случва Гереро. Отново Кристиано Роналдо. Изморени ли са защитниците на Чехия? Ами не особено явно. 84-та, 5-та минута. Става все по-напечено, все по-драматично. Мале колко ще се ядосам, ако ни изравнят. Пак казвам, аз съм един безпристрастен коментатор. Сега очакваме центрирането от този корнер. Кристиано ли ще се намесва? Страхотен матч! Страхотен матч! Сега тук какво ще стане? Добър пас, даже превъзходен пас за Кристиано Роналдо. Има ли силите? Вижте какво прави на тези години в 88-та минута. Само че вече тук видимо изморен. Видимо изморен. Опита трябва да си каже думата. Ще отиде на флагчето за изпълнение на голфуда Кристиано. Вижте го. Даже ще изпечели тъч. Мисля, че тук някъде, може би, трите точки за Португалия вече са сигурни. Гереро. Пърля за Бернардо Силва. Естествено да не предизвикаме съдбата, но една минута само е добавена. Кристиано получава топката, не трябва. Как само запази удари на Кристиано Роналдо, четвърта греда и гол! Коментатора загуби гласно такова нещо. Аз ви гарантирам, никога няма да видите. Може би и аз няма да видя, повече. Четири греди и по такъв начин да се завърши. Уау!
Просто вау, пак казвам, ако сте да изиграем цялото европейско, да направим всичко възможно, ето го и последния съдийски сигнал, всичко възможно да си довърша мисълта, Кристиано Роналдо да вдигне европейската титла още един път и се надявам, че както в истинската вселена, този път, нали, ако стигнем до финала, той ще си играе целият матч, няма да се стига до такива неприятни контузии, пак казвам, както стана в една друга вселена, а сега очаквам вашите коментари, искрено се надявам, че съм ви зарадвал с началото на тази мини поредица. И да, изцяло от вас зависи ще продължим ли или не. Не забравяйте, че стримовете в канала продължават. Също така не забравяйте и загивове от ретегля по родителя. А сега е време да ви кажа чао-чао!